представя модел NYC. Малка къща с размери 3 на 2 метра и височина 3 метра. Изготвена от трайни, енергоефективни материали с отлична изолация. Тя разполага с 2 нива, като в нея могат спокойно да нощуват двама души. Мястото на второто ниво е предвидено за 2 големи легла, компактен шкаф, място за телевизор с уредба и прозорец. От второто ниво се стига с помощта на удобни тръбни стъпала. Първото ниво осигурява място за кухненски бокс с хладилник, пералня, микровълнова фурна, печка на газ, абсорбатор, мивка, шкафове, място за работа и хранене. Пространството в мокрото помещение е повече от достатъчно за баня и тоалетна. То събира мивка с огледало, проточен бойлер, тоалетна и вентилатор от душник. Финалните стенни и подови покрития, аксесуари и други зависят изцяло от желанията на клиента. В антрето след входа вдясно е разположен удобен гардероб с място за обувки, за качалки и голямо огледало. На ключови места за удобство на ползващите са поставени контакти и ключове. Малък отоплителен уред може да се разположи на първото ниво. Възможно е разширяване с 55 см, което ще отвори място за малък диван. Модел NYC можете да сглобите сами за няколко часа, като ние предлагаме разглобен вариант без финални покрития и електроуреди.